Колкото е ми сладко да живееш, някой ден се жениш. Все не вярвах, че ще ми се случи, случи се и с мен. Край на свободата, айде ходим се, дадох си душата, нов човек ще ставам, но не съжалявам. Ейте с мене, радуйте се с мене, днес е моя ден. Младоженец, аз съм младоженец, кой като мен. Само погледнете, тя е като цвете. Само погледнете и не ме жалете. Айде, куме! айде здраве! От така! Как ми отива моята жена красива, искам да я направя най-щастлива. С Богом, девойки, с хубаво ме помнете, ала не ме търсете, не плачете. Браво на нашето момче, прижали се накрая вече е жен. Хайде, пейте с мен, пейте с мене, радуйте се с мене, днес е моя ден. Сипи, сипи! Младоженец, аз съм младоженец, кой като мен. Само погледнете, тя е като цвете. Само погледнете и не ме жалете. Ейте с мене, стреляйте в небето, днес е моя ден. От любов пияно е сърцето, кой е като мен. От така! Дай, куме! Дай, дай! Върти! Край на свободата, дадох си душата, нов човек ще ставам, но не съжалявам. Ейте с мене, радуйте се с мене, днес е моя ден. Младоженец, аз съм младоженец, кой като мен. Ейте с мене, стреляйте в небето, днес е моя ден. От любов пияно е сърцето, кой като мен. Колкото е ми сладко да живееш, някой ден се жениш. Все не вярвах, че ще ми се случи, случи се и с мен. Край на свободата, Айде ходим се, дадох си душата, нов човек ще ставам, но не съжалявам. Ейте с мене, радуйте се с мене, днес е моя ден. Младоженец, аз съм младоженец, кой като мен. Само погледнете, тя е като цвете. Само погледнете и не ме жалете. айде, куме! Айде здраве! От така! Как ми отива моята жена красива, искам да я направя най-щастлива. С Богом, девойки, с хубаво ме помнете, ала не ме търсете, не плачете.
плачете. Браво на нашето момче, прежали се накрая вече е. Хайде, пейте с мен, пейте с мене, радвайте се с мене, днес е моя ден. Младоженец, аз съм младоженец, кой е като мен? Само погледнете, тя е като цвете. Само погледнете и не ме жалете. Ейте с мене, стреляйте в небето, днес е моя ден. От любов пияно е сърцето, кой е като мен? Африка! Дай куме! Дай! Върти! Край на свободата, дадох си душата, нов човек ще ставам, но не съжалявам. Айде, куме! Айде, здраве! Така! Как ми отива моята жена красива, искам да я направя най-щастлива. С Богом, девойки, с хубаво не помнете, ала не ме търсете, не плачете. Може се опра. Здравейте. Ще отворя. Кога? Знаеш паролата. Паролата. Брачете си. Баща, мома. Ами? Не спят. Куме, Памук е алергия, бе. Няма да ги похарчи! Не знам ми как ти Ама той ги похарчи, нали ще ги даде за сватбата? Може пшенки. Дръжка му. Ям стинки. Сагнал не. Няма Добре кажи. Стинки. Достатъчно ли? Ти трябва да се оправя с нея. Колко стинки искаш? не знам. Чакай, че ми падна. Стига! Не. Ако вземе да искаш, много се връщам. Ще чакам долу. Няма да се връщаш. Не стига! Не знам. Не знаеш ли? Надо още 5 секунди. О, да влизаме ли? Добре. Какво? Ще влизам? Да. Да отваря. Много лесно поставяме себе. Право така. Тук сте. Аз чакам малко по-сериозно. Може да има още него. Що става вътре? Каза да не те мъча много. Да не се върнеш, каза да не те мъча много. Аз знам, не ги познавам тези жени. Къде ме булката? Оня чакате, пари ми взимахте и булката една. И там. Но кой ще ме покаже? Добре дошли. Добре заваря. Заваря ли? Добре дошли. Заключвам. Унка, ела, че те ми взимаха парите. Айде, излизай. Добре сме заваря ли? Сега неща ще прибери. Как? Е, тук пари си. Ако на терасата да няма стигат парите. Колко? Кой ще го държи това? Дръж би. Аз съм дамата. Стига. Чакай вратата. А? Не? Стига. Не. Ще те изпотя. На тебе стига тест, нали? Мога да влизам. Мустация няма къде да се скрие, да има само една тераса. Аз ще давам още малко и... Само една Ще чакам тераса, много. да скочи от терасата. Стигат ли? Булка лесно не се взима. Стигат! А, не. Бак. Стигат ли? Айде, Джан, стига де! Ти го обра! Ето и остава. Ако искате, Айде, повече отваряйте. не давам.
Буката и та чака за пари. Де се скроя ти, не мога да най? А? Бука? Дай ска пари, да проговори. Букета. Ей, букета забрави. Ето и тя не мърда, виж. Обувките сигурно са големи. Тя дали има обувка? По-малко. Сигурно няма обувки. Че ще си купи малко рози. Та даже ти е сърдита, не ни говори. Тя каза с нас, че ще се Събирам всичките О, на рози. всяко цвете и пари иска, виж я ти. Чакай, че ще да взема две. За лев. Бука, ще поръча устата. Да, снимай я, бе, снимай Ти я. взема ли това шотер? Снимай я ти. Взема ли това шотер? Не, Ще цена и да, кой съм качиш на тебе? Южо пиш. Отдолу тук под келемчето. Ако искаш жокер, може да даде. Жокери няма да ви дам, не искам жокери, боса ще вари. Айде, Бука! Много бързо. Само да ми наш номер, че не ти става води, аз съм бех с тебе като знам. Айде си да се сложи някой лев. Няма да ти сложи. Айде, от мен да ми. Айде. Нека кръстника и кръстницата да ви насвърте. Си знала азбуката? Азбуката си знаела. Та започна. Ай, взема буката. Парите, взема, ще ги взема. Само има малко да спресъдне. Ма много хора ма сраме, ще целувам. Тясно да се съберем. Тясно да снимем. Ще излезем вън на тераса.
2020 година за Муса и Вейджан изгря. Днес дума си дават, живота си да прекарат един до друг, завинаги, като съпруга и съпруг. И както в приказките става, принцът на принцесата ръка подава и тръгват двама по пътеката голяма, силна крепост да създават, род и берекет да дават. И още приказките повеляват, кумове до младоженците застават, да кумуват на сватба богата и да води хорото кумата. Хайде нека Ирлия и заедно да се повеселим, за да може всички до един да разказваме на внуци и деца. И аз бях на тази веселба. А на всичките сватбари, кой каквото ете, и главните герои от приказката сватбата на Муса и Вейджан посрещнете. Уважаеми дами и господа, знаете, че без кумове сватба не става. Нека да има аплодисменти на онези, които без много да умуват, днес на сватба ще кумуват. На хората, които със своите подписи ще гарантират любовта на младото семейство. Нека да посрещнем кумовете Ферихан, Илно и Илияс! В която властва щастието и любовта. А всички ние сме се събрали тук, за да споделим удоволствието и станем съпричастни на най-истинския и прочувствен празник на най-малата двойка в град Опака. Моля, посрещнете младоженците Вейджан и Муса! Скъпи младоженци, днес е вашият първи семейен празник. Пазете чиста любовта си и в радост, и в тъга, и в богатство, и в нищета, че в живота се преплитат смях и сълзи, слънчеви и смъртоносни дни. Нека бъде честит пътя, по който ще вървите, и общото дом ще градите. А сега, хванатите ръце, представете върху бялото сърце. По бели пътища носете крачат и скоро вкъщи дечица да плачат. Млада невесто, бъди му шепа пръст, в която рода си да посее и чрез тебе да живее. Влюбен е един в друг, аз съм с теб, изричайте и пламенно се обичайте. Прекрачвайки червеното сърце, знайте, че от този ден до сеятни сперени две съдби в едно се сливат. Две сърца в едно ще пулсират. И в този тържествен час вземете ръцете на другия до вас. Те са вашият подарък. Това са ръцете на най-добрият ви приятел, готови да ви прегръщат и утешават винаги. Това са ръцете, които безброй пъти ще трият сълзите от радост в очите. Ръцете ви единствено усещат пламъка, изгарящ помежду ви. За миг, ако дръпнете ви вашите пръсти, без огън те могат да замръзнат. Потопете се и в синято море от любов.
имате щастието, то нека вашето плаване бъде безкрайно. Въоръжете се с любов и търпение и плавайте славно в бурното море на живота. И не позволявайте на вълните да обърнат вашият кораб. Нека добрите ви дела бъдат благословени за всички. Скъпи младоженци, за вас са днес цветята. За вас са днес словата. За вас е този ден за празник, весел, отреден. Да срещнеш любимият човек, да изживееш трепетите на любовта, да създадеш семейство и дом, да отгледаш деца. Това са важните неща в живота и миговете, които ги осмислят. Щастливи сме, че днес с вас имаме възможността да изживеем един от тези мигове и да станем свидетели на бракосъчетанието ви. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за обич и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ще ви съединява, и символ, който ще ви обединява. Линията на пръстена няма край, така както не бива да има край и вашата обич един към друг. Слагайки този пръстен на ръката на тази жена, вричаш ли се да обичаш сега и завинаги? Да. Категорично да. Моля, аплодисменти за младоженеца. А ти, мила, слагайки пръстена на ръката на този мъж, вричаш ли му се да го обичаш сега и завинаги? Да! И още по-категорично да, от булката аплодисменти за нея, моля младоженците, а след тях и кумовете да подпишат необходимите документи. Първо булката. Младоженец, заповядай. Кумове, заповядайте. Хайде, поне твой ред. Уважаеми роднини и гости, моля, аплодирайте най-новото семейство от днес на 16 август 2020 година в град Опакар. Семейство младоженци, едно хубаво горчиво, нека да бъде първото горчиво пред нас. Горчиво! Горчиво! Уважаеми сватбари, откакто свят светува, булка и зет се посрещат с вино, хляб и мед. С много сълзи от радост свекървата е замесила пита, с която сега ще захрани младото семейство. Днес посрещам те с нахо със сладост, че в семейството ни внасяш радост. Че откакто син сме създали, една девойка с обич чакаме, дом да й отворим, внуци да ни народи, с кръщенки и сватби да ни дари. А майката на булката ще захрани младоженците с хляб и сол. Давам ти зетко, момиче, като пролетно кукиче. И както хляба е по-вкусен със солта, да и да ви е вечна любовта. И много да ни умувате, скоро с внуци да ни дарувате, да се напълни къщата, пък да кръстите и на тъщата. И макар, че още не го показва, днес кума най-се радва. Той ще ви почерпи с вино, че е време да вдигнем и първата сватбарска наздравица.
И комата, разбираш, ще помогне за чашата. Точно в този момент кумът се нуждае от вашите аплодисменти. И на вас се пикуме. Но тебе може повече. Хайде, куме, и вие, младоженци, чак ще вдихнете. На здраве си кажете! Празник е днеска за вас. Бъдете живи и здрави и късметът да е с вас. На здраве! Куме, сега ми кажи, дали ти е по вкус виното пенливо или май пък ти беше горчиво? Горчиво. Горчиво, рече пък отсече, кума, а ние с нетърпение очакваме да станем свидетели на още една семейна целувка. Горчиво! Горчиво! А сега, куме, ще те помоля да отведеш младото семейство до мястото е на празничната трапеза. И тъй както днес до тях вървите, мили кумове, тъй през целият им семейен живот, все до тях бъдете. Винаги ги подкрепайте. Скъпи гости, тук на дансинга остана обредното платно. По него има здраве, жито, стотинки и, според едно старо поверие, който успее да се вземе здравето, 100 години от здраве няма да се отърве. Който се вземе стотинки, годината му ще е пълна, портофела му ще е пълен с евро. Така че заповядайте да се вземете по нещо. Който иска, разбира се, децата могат да го направят. Символ на чистите помисли между младото семейство и да го поднесат на булката с посланието да пази чиста и неосквернена любовта им. А когато ги стигнат кахъри, да са бели като булчиното платно. Уважаеми гости и родини, настанете се удобно. Чувствайте се приятно. Добре дошли ви казват нашите любезни домакини от Плувен комплекс оркестър Фавори, които днес ще се погрижат за нашето добро настроение. Добре дошли и от името на фотоекипа Кадир Видео, екипа, който ще запечата прекрасните моменти, които предстоят да направим. Добре дошли на здраве, ви казваме и ние Дул Мистик, водещите на това прекрасно тържество. Добре дошли и на здраве! İlk şarkımızla da gelin ve damatı selamlıyoruz. Ve onlara birlikte çok mutlu bir hayat diliyoruz. Kocaman alkışlarla da dansı davet ediyoruz.
Ако може младоженците да останат. Може ли сега да аплодираме кумовете и ако обичат да дойдат тук на дансинга при нас? Ако може и родителите на младоженците, оркестър Фаворит, искаме да ги поздравим с една много истинска песен "Децата пораснаха". Родителите, ако може. Айде, майстро! Дълги години работиме, нашите деца да отгледаме, всички за тях живееме, тяхното бъдеще да градиме. Дълги години работиме, нашите деца да отгледаме, всички за да живееме, тяхното бъдеще да градиме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Боже, завети децата си тук. Децата пораснаха, дай ми, Боже, завети, не ми слаби да направи. Децата пораснаха. Продължаваме с хитовете на оркестър Фаворит. Айде, Стълчев брат, парна, готови ли сме? Накачите да спеса и си човека, станете грека. На партито шефа, накачите да спеса и си човека, станете грека. Тази вечерия двамата ще ви те дозволи, отваряме тук е рутица и няма да се спи. Тази вечерия двамата ще ви те дозволи, паровете тук е рутица. Айде, куме! Стълчев брак вара, далеко мола ме графи. Стълчев брак вара, далеко мола ме графи. Стълчев брак запи, далеко мола ме графи. Тук ще си се прави всички купончи, джекито и стокито само лучи. Айде, братета, вдигайте ръчички, къстека излезели, ставайте всички. Вашата
че ние двамата ще видим козори. Опадаме ти тук е в пица и няма да се спи.